Не искам да се хваля с тези неща, но просто иска да ви обясня какво е. Ако някой иска да разбере цените на някой от тях, защото аз няма да ги казвам, ще гледам да са достатъчно изчерпателна. Може да ми напише в коментарите, ако иска да си купи някакъв продукт, но не знае колко е пари. Да ми напише в коментарите и аз ще му кажа. И така, първото нещо, което ще ви покажа е този комплект на бонбонс Малиция. Парфюмчето е 50 мл, този дезодорант е 75 мл. Точно правят 205 мл заедно, но по някаква причина дезодоранта е по-лек от парфюма. Не знам защо, може би смеската от дезодоранти става по-лека, отколкото при парфюмите. Нямам си на идея. Следващото нещо е ето този парфюм на Bonbons. Той е единичен. Мисля, че ще има и такъв дезодорант, но не знам. Аз си го купих от DM, когато ходихме до Пловдив. Мисля, че обичам го. Ще си го впръскам и може за изхабените продукти вече да съм го изхабила и да си го ползвам. Той е номер 36. Той е номер 12. Този номер 10. Дезодоранта е номер 7. И така, може тези ето тези ми бяха комплект, но не знам, на мен ми ги подариха за рождения ден, но аз ги отворих някъде април месец, защото аз съм родена март, както разбрахте от миналото. От миналият клип. И така, хареса ми. Мисля, че ще го закупя пак. Не е толкова скъп. Мисля, че е до 2,50. И така, сега ще ви покажа ето този хидратиращ бебешки крем на Бойчко с зехтин и пшеничен зърди за нежна и здрава кожа. Изключително доволна съм от този крем, защото наистина хидратира кожата ми. Доста е мекичка и нежна, като на бебе. Ето тук ми хидратира тъмните кръгове и ги премахва. Хидратира също и грима под клепачите, просто го маха, изчезва. Но аз не се гримирам толкова често, затова просто си хидратирам клепачите. Най-много да си сложа повече грим на Хелоуин. И така, следващото нещо е ето този разрязващ спрей, който ви показвах миналият клип. Мирише на парацетамол, омазнява косата ми, силно разочарована съм, но все пак може да си го закупи отново. Той е на марката Avon, Natural Kids, 200 мл, пише, че е екологичен, но не съм толкова сигурна. И ето така изглежда. Жълто-оранжева ма опаковката. Да, тъмно жълто, мисля. Да. Ето, така ще ви го завъртя. Ето. Ако изобщо го виждате. Аз нямам камера, снимам от таблета си, после ги качвам в YouTube. Да, лично е това, защото винаги съм искала, но никога не съм получавала камера, защото просто не знам как се борави с нея и така. Но знам как се борави с таблет, мисля, че се справим доста добре. И така, купих си две четки в комплект, една широка. Често я топвам във вода и просто правя ето така, за да премахна мръсотите, грима от лицето си. Препоръчвам ви го и на вас, които гледате. Надявам се Румяна Илиева да ме гледа. Голяма фенка съм ти, Руми. Обичам клиповете ти. Точно теб се вдъхнових да правя. Обичам да повтарям и да гледам клиповете ти. Невероятна си. Харесвам те. Като влогърка и като момиче. Надявам се да гледаш.
Тази четка пък ми е точно за ето този крем, защото топвам в него и ето така хидратирам. Нанасям. Защото той е много хидратиращо, особено ако го нанасям с четчица. Поне на мен ми е хубаво. Така. Следващото нещо в този златен несесер, което си купих наскоро, е ето тази ногторезачка. Тя е най-обикновена ногторезачка. Ето така изглежда. Има черен похлопак с златна розичка и една обикновена ногторезачка. Не знам изобщо защо ви я показвам. Штрак. Не беше толкова скъпа. Мисля, че беше някъде 80 стотинки. Това аз го използвам, защото не знам какво е, но го използвам, за да изчиствам мръстиста по ногтите си. Надявам се да е така. Но не знам. И така. Продължаваме с 3 нови бебчета, които си купих за по 1 лев от близкия нарко. Сега ще обърна таблета. Така, това бяха 3-те ми лака. Първия е номер 101 е на марката Маня. Всички са на марката Маня. Този е номер 101. Този е номер 103. Този е номер 121. Този е номер 176. От една колекция са. На мен много ми харесват. За по 1 лев. Изгодна цена е. За мен 3 лака за 3 лева. Отколкото на тези на Golden Rose, които са по 2 лева. Мисля да си взема един Golden Rose. Искам да го правя, знам, че са хубави лакове и ще си взема един. Сигурна съм. Този е бял с леко сребристо. Този е тъмно розово. Ето този е нещо като коралово червено. Нямам си на идея. Просто ми хареса. Продавачката ми го предложи. Сега сме близки приятелки. Нещо, което си купих наскоро и много лесно свърших. Ето този лъкочистител. Без... Не знам. Лъкочистител просто. 70 мл. Колкото един лак струва, беше 1 лев за 70 мл. И много често свършва се. Капачката му просто продира. Това не е от него, но просто можеше и да се случи. Мириш отвратително, ако стъкнеш, просто изгаря носа. Звучи се. Отвратително е. Не, сега е едно от малките. Ако го сте знаят така, идва голям пламък, токсина. И просто ми изгаря носа. Но почиства само да си допра лъкочистителя до нокътя и просто го изчиства. Това е хубавото, но не мисля, че ще си го закупя пак. Мисля, че ще си купя толкова голям лъкочистител от същия магазин. Аз поздравям от един и същи магазин. Някога ден, когато ходим в Пловдив, си взимам и по-известните марки, но обичам по-детските такива, въпреки че не оставам от някой доволна. Ето виж какво ми направи. Ето тази черта и ето тази черта. Не ми харесва. Ето така. Следващото и предпоследно, което си закупих, е ето тази рибешка касичка, но загубих силикончето, което се слагаше ето тук долу и просто не мога да си я използвам. Ще я сложа като сувенир на секцията на плота, там някъде и ще си я харесам. После ще си направим селфи и без това е застанала с джуките. И така, има цвят на дъгата. Мисля, че ще сложа някакво картонче такова и просто ще го махам от време на време. И пък някакво магничената пък е прецела, няма как. Касичката си е хубава.
цветовете на дъгата и ми харесва. Така, да продължа да я ползвам. Така, последното нещо, което съм си закупила е ето тази четка от марката Avon. Вече съм я използвала 5 пъти най-много. И вече изкъртих някои от розовите, от розовите кръгчета по ресните ли. Не знам как да ги нареча, нещата по четката. Защото аз се реша доста буйно, за да получавам без това. Въпреки че не се плета толкова хубаво. И така, четката доста ми харесва. Ако я щупя скоро, ще си купя нова. Мисля да бъде същата. Няма да бъде друг. Ще бъде друг цвят, разбира се. Защото не знам дали ще бъде същия цвят. И така. Това беше клипът от мен. Това беше клипът от мен. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, давайте thumbs up, абонирайте се за канала ми и моля ви пишете по 1-2 коментара, защото вече се отчаявам, въпреки че мина само един ден. И така, мога да ви кажа само Bon voyage!